Запознат ли си с новите важни промени в Закона за движение по пътища? Слушай внимателно, особено ако ти предстои годишен технически преглед. Първата важна промяна е свързана с смяната на регистрационни табели. Доскоро, ако смениш номера на автомобила, трябваше да преминеш нов годишен технически преглед. Причината беше, че прегледът се водеше към регистрационния номер. Сега това вече не е необходимо. ГТП остава валиден, дори ако смениш регистрационните табели, като КАТ изпраща електронно данните за прегледа до Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. Втората важна промяна е свързана с неплатените глоби. Беше планирано през месец май тази година, за да преминеш годишен технически преглед, да се проверява за неплатени глоби. Ако собственикът или лицето представило автомобила на преглед има такива, прегледът не може да бъде извършен. Но Върховният административен съд отмени тази разпоредба. Това означава, че наличието на неплатени глоби вече не е условие за да преминеш годишен технически преглед. Третата промяна е свързана с камерите за скорост. Вече част от камерите могат да засичат автомобили с изтекал годишен технически преглед. Ако системата установи, че автомобилът е без валиден годишен технически преглед, може да бъде изпратен електронен фиш. Глобата за подобно нарушение е малко над 50 евро. Затова е важно да следиш кога изтича прегледа на твоя автомобил. Ако не си сигурен кога изтича твоя годишен технически преглед, провери на време и запази част на GTP BG.